Singur? Da. Să plecaș. Pare să o vedem. Aici o vedem, este sa. O vedem, coniș Kimura na daleci stare cam, ne? Сега аз ще почна да гоня на близките. Как? Като бръкна е тука, ето, ще я раздела. Тука по принцип, мога да направя това нещо. Видите ли как? Или, ако мина е тука отгоре, ето и още два варианта за Кимура. Обикновено, пак истина ви кажа, това не се цели. Гониш за лещата ръка, нали? Това е той. Сега тук ти не за къфе. Че никой не очаква гониш Кимура в близката страна. Това е така ръката до тебе. Като бръкнеш вътре и изгараш ръката, ето е отзад. Виждате ли как? И добавям стаза вече. Ако остане по този начин, трябва му прескоти и да легне.